Здравейте хора, аз съм DragonPod, aka Incred от CultUber Gaming, с мен са Pulse, Insane и TheRaptor352. Така, значи, сега ще покажа малко материалите, които сме нафармили и докъде сме стигнали с проектите. Ще може ли само за малко тишина? Хубаво. Здравейте хора, аз съм Pulse от CultUber Gaming и с мен са Insane, TheRaptor352 и Incred и днеска игра Left 4 Dead 2 и съм на Dark Carnival. И е, направи интро за два клипа. Много ясно. И излитаме. Така само ще изчакате тук да направя тия айрон блоковете. Но па. Не знам защо така ми бъгва, след малко се ритмата се удара компютър един шут. Така, значи добре. Плюс 4 айрон блока и 4... Опа. Грешка. Тук, така. Добре, значи така, енчантнах една Diamond кирка, Efficiency 4, Breaking 3 и една, мисля, че 5 левел беше, Efficiency 1. Да, това беше много добро. Отидах да си енчант на един меч, първия път ми се падна 3 за 30 левел, Бен Фарт в пласт 4, защо да падане? И... Така вчера ми се падна между другото. Това е тъпотия, човек. Това е циганина. Това е циганска работа. 30 лева за Band of Arthur Boss. И така, и след това реших да енчант на още път, тъй като вчера и миналия ден мисли, че с DaRaptor доста фармихме, в смисъл мини и тем подобни. И направих един Knockback 2 и Sharpness 4. Така, това са... Това е една обикновена кирка. Ето ги материалите, така вие ги видяхте и преди малко, виждате 7 стака и 7 стака и почнат 8 стак лапис лазули, само това вече, това не е важно, емералади, диаманти, както виждате. Аз искам само да кажа хора, нали, извинявам се, че на двойката снимам сам, обаче няма просто с кой да снимам, никой я няма от CultUber Gaming-а. Е, чакай, има един. Със всякото е с намаление Инкредко. В смисъл, като пус намаление Инкредко се купиш е много хубаво. Да, Инкред му стават бай работи за купуване. То му етап ли е? Да. Али, някакво джоки излезе от колата, човек. Така, значи... Тук някакви... Штуртейки, така. Сега... Може ли да скоча, мама ти ще еба? Гей. Тук три пълни честа с кол, трите са пълни догоре. И вече няма смисъл, той има празни честове, но все още не сме направили толкова кол, че да слагаме и от другаде. За сега ги разпределих и с печките. Така, тук това, тук няма за какво за показване. Доста Stonebrick хъбим поради замък, който правим. Така вчера или ония ден мисля, нафармих малко кварц, където видях на около, за да дигна 30. Да, какво? Вчера кои клипове правихме пак заедно? Ти прави на Left 4 Dead и това и се направи на... На това. На лигата. Обаче ще едва лежу, че все пак това е Insane. Сега ще го конвертне и утре ще имаме лигата. Качва клип на 3 месеца един път. Така само ще направят... Между другото хора, нали, много се извиняваме, че има хора в КТГ-то като примерно Insane и Guild Arts, които изобщо не качат клипове, обаче просто, нали, не им се разпре и такова. Ще видим, някой ден сигурно ще ги махнем и двамата. Абе, сменяме паролите, да се... Това е джоки, няма как да е скочило чак толкова, така че игнорираме бъговете. Игнорираме бъговете, продължаваме. Много ясно. И ако искате да... Не, в какво страна. Да сметаш малко гафа, гледайте му е Том Прайдър. Да, тъй като днеска Raptor снима на Том Прайдър. Не, аз не се засилвам, защото не ме е свалил нищо кръвта. И... Целият мап. Така доста странни лафове пускаше и смешен е, така ви го кажа. Препоръчвам ви да го гледате, ако искате да се посмеете. Да, между другото на Raptor клип от днеска е уникален.
Аз отдея го гледах и се спуках да се смея. Така че... не знам какво ви кажа. И така че, хейтър да на хейт, хейтър да на хейт. Така само да направи това обзори, така. Е, хейтър с го на хейт за сега. Yes. Така. Смокър, да видим дали ботовете ни ще му освободят. Освободиха, ма това е добре. Така, значи на дока нищо ново не съм правил. Той е мост, рафтора го така кай модернизирам, ако не знам за кой той. И той се чуе момчето да си търси работа. Къде хъби Стоунбрика. Дед го... Малко бъгнато, така този танк няма как да прекара този камък през стената. Днеска нещо много ми бъгва лев труде, извинявам се много за това. Някакви бъгва по така. Да сложих малко това възда да се печеба. Аз ли? Някакви джоките повкачат. Тя е първо сега да покавам. Прогрес. Че е? Хубаво, че потреба. Планирам, беше да ги се поче. Ммм? Пуската на хвана, това да попълни. Така, значи... За сега... Опа, има малко така. Не мога да видите скина, който е супер уникален. Малко ми лагна. Така. Така виждате, тук една от кулите се прави. Тази и онази, която е, която се намира за... Кое искате ме хилва, като мен не съм и седна. Където е зад нея... Дето е зад нея, значи тук е моста и сега ще ви го покажа, само да мога скача. Момент... Супер много зомбит, както винаги всичките срещу мен, защото все пак аз нямам бото, аз игра сам. Абе, да слагам ли бакграунд музика така? Да. Епизод бакграунд. На епизод бакграунд музика. Еми, да, на Raptor клип май ти е повлиял лошо. Що е? Не, аз на колко клипове съм слагал? Това сега ли? Това че стане да ни баннат верници, да. Какво ще направят? Да ни баннат това. Е, за какво? Кой ще банват, бе? Откъде, бе? Заради музиката. Ти е Warcraft, бе? На ти Warcraft, Little не мога да банна, защото не е ти Warcraft. Да. Ма за какво някой ще ни банва от YouTube? Да, защото слагаме музика, копирайт. Да фък? Ти си странен. Ага, вика, че съм странен. Ти си странен, бе. Уникалните правила на YouTube. Да, няма значение, какво ви пока, аз ще ви слопа, когато се искате правете. Така, значи тук мост от кули, така от едната към другата, към третата и така. Тук виждате препятствия, тук направо може да скачиш тук, това е, да, това е доста хитро. Такъв няма смисъл, ама от тук там направо тук, за кого? Да следиш поне. Направо тук, да. Не карай, бе. Така, значи... Тука сега малко ще осветим. Така, турнем една лампа тука. Една лампа тука. Там малко се бъгна, ама няма ви пука. Една тука. Де, какво ма е? Женския бумер, който го трепах преди половин час, така че затваряме вратата. Добре, хора, това беше край на първа част. В смисъл на първа част от Dark Cardinal. Ще видим във втора част. Тука... Това е тъпото да си имаме двама човека. Ей, пулс, да влизаме. Тука... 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 И виждате как Раптора Барбарски... Тука... Специални, това супер много гразва човека. Тука... Как Раптора Барбарски слиза с вода от полуците. Тук не е Мендър Перли, за което винове и не остай. Да. Ако... Ива, ако гледаш това, значи трябва да ни дадеш 5 стака. Ендер перли, по-точно 5 честа. Вау! 5 честа ендер перли, ако трябва ние ще дойдем си ги вземем. Да, да. Ама не, да вземем просто вече да кажа това координатите на фермата. Беше забавно първите. Беше забавно като бяхме на тимове. Ема не, сега вече пък и толкова забавно, че малей, посрах се забавността. Ааа, фък, не имам торчове. Здравейте, хора! Аз съм Пълс, отколко... За един клип ми правиш две интрута. И днес с мен са Increate, Insane и The Raptor 352.
и Пулс с нас. И пак играли. Ма чакай, то верно Пулс е с нас, защото всеки един от нас има Пулс, нали? Пак съм сам, както сигурно ще си до края на клиповете. Forever. Да, до другия кампайн, защото не ми дава да влязва. И нали, смисъл съм си на Advanced. Да, аз съм такъв седа човек, не си говоря, остам... Това сме на някакъв целия клип наговорих, така че... Така, сега. Запор. Така, малко... Бъгна ми се човек, тъпи ник изкара пилса. Тръгна да стрелям джокито, тъпи ник изкарва пилс, бах ти глупака човек. Така, значи тази сутрин модернизирах малко тук джакузи. Да, аз тук го направих. Ай, ти добре Голстон на Голстон. Голстон на колкото имаше го сложих в тази стая. В смисъл това останаха там 3. 3 Голстон, значи виждате, тук бяха сторчове, но бях. Бях предложил и на Нервана, но така и не го направихме. Това тук да го направим с Голстон. Не, между другото, така, в принцип, почнахме да сикваме вече да снимаме по няколко клипа наведнъж, защото забавно е смисъл. Да. На някой мода не му харесва, обаче като не му харесва, просто да не гледа клипа. Има едно бутонче Хикс. Тък му се с тих. Игнорираме тоя бък, игнорираме бъга, да, няма как да има толкова зомбите покрай нас винаги. Така че игнорираме бъга, продължаваме да се стреляме танка. Това зомби вече умря 16 000 пъти, защото се попелях да го стрелям вече. Така, значи също... Вече би трябвало да е. Ще да ми направя такова за коментарите. Значи така. Тъй като гледам само какви коментари пишете и как ги пишете на някакъв неразбираем език, ще ви помоля поне пишете на някакъв разбираем. По-японски, по-китайски, някакви, не знам, трудно разчитаеми, не разчитаеми, ами... Разбираеми, трудно разбираеми. Коментари, ние тук 25 минути се опитваме да разберем какво се опитвате да ни кажете. И пак не успяваме. Да, защото използвате или кирилизатор, нещо, пишете на български, ако нещо, или поне, ако пишете на такова, как скажеше, бе? Английски. Да, на английски. Поне, поне, такова. Пишете, разбирам, нали, разбирате, трябва все пак да разберем какво се опитвате да ни кажете. Не е да. Етап да не е, да. И не е тук да се лутаме, да се блъскаме главите, да се чуем. Вие може да смислите, че ние четам тия коментари за това да пишете на японски или просто не сте българи. И такова, не мислите за китайски, не пишете за това на китайски, на арабски, не знам какъв точно този език. Да. Обаче, да, четем с коментарите, българи сме, докато виждате. Отговаряме ми, гледаме да... Аз поне лично, аз не разбирам арабски, не знам за другите. Не съм арабин. И не се е на моят да... някой път да помага. Може да има някакви намеци за араб. Така, значи, както сте забелязвали, опитва... смисъл... Изчезна, невъзможно. Да ти еба майката и тъпия скелет, да ти еба, та само ще ма буташ ли бе, да ти еба путката майна. Yes, скелет in the ass, bitch. Така, значи, както виждате, ти сте виждали как отговаряме на някои от коментарите, примерно, не знам, не се сещам. Така да се кай, гледаме да отговаряме на това, което разчитаме и мислим, че трябва да... Искам да се пробвам да удара глава. Че има смисъл да отговорим на него. Моля да взе запроси, като дадете епито на Evilcraft. Да, и не спамете да ви даваме епито на Evilcraft. Това е абсурдно да ви го дадем. Защото... Не, и да ви го дадем, вие не можем. Не, ще могат. Ще влезат с някои от никовете ни. Обаче... Тук, ама че нищо не Да, и това, обаче...
Така е ли? Значи безмислено е просто да питате и тем по-да. Хората просто нямат тема за коментари. Еми, да си намерят. Не, ми стои да им дадем IP, то първо трябва мачи, после трябва... Айде, те ако намерят мачи, то окей, ще влизат с някой от никой там, все пак. Ама да, ама не са го намерили. Така, тук виждате ферми, фермите, които ги знаете. Абе, ти целият хорс ти го направи на буквата. Не, оставих там някакво. Има... Има кварц, има. Добре, ми трябва да не... Да, така... Извинявам се, че съм се умълчал, обаче просто някакво... Няма чак толкова да коментирам. Така, на Хеликс къща няма да я показвам, защото... Ще стане тъпо, защото и той снима и че... Няма да има интерес неговия. Няма да има интерес да гледате отново нещо, което съм показал аз, така че предпочитам той да се показва и така. Така ето, пак ви показвам замък. Все още се прави, все пак това не е тук. Така ви покажем. Не е някаква много лесна работа. Вие си мислите, че е лесно, но... Те напроти... Те пак имате респект, аз съм човек. А, да. По-голямата част от проекта го прави Раптора, аз само оправям това, което... В смисъл, правя, което ми каже той. Да. Такива работи, да, смисъл... Аз пък стрелям с моята спаска. Пускам аларми, тук сега ще ме гонят зомбите, палям мръзачката. Да, да. Там, брат ми, има време. Гляме на някаква нинджа. Сакадон, влизна, Сакадон. Сакадон. Стоун. Така, кажи, хай бе, пич. Ай, Сакадон, ти си... наред. Да им казваш здрасти. Аз се отрепах джокито с резачката, бах тякото. Али! Това беше добро. Не знам как го направих. С резачката отрепах хънтера. И добре хора, това беше края за тази част. С доста добър край. Ще видим пак следващата. Чао. Така, значи... Докъде ми... Бях стигнал, заварях си мисълта. Да, перфектно. Шопа да не. И както виждате, тук пак валим. Това е напълно, ама напълно нормално. Не, че... то това е много сега. До момента ме гонят горещи самолети в Лилов да вали си. Ми да. Така, тук това си е напълно нормално. Все пак и в Лилов цъкаме. Тук ежедневно си вали. Дъждовен остров. Де да бехме само на дъждовен, ние ако се преместим. Паше вали. И... сигурно. Той Иво сигурно е настроил сервера с по-голяма такова. Влажност. Да, по-голяма влажност. И затова вали. Така, хора, мисля, че това е напълно достатъчно за този клип. В смисъл... Спирай го вече, бе. Чакай, бе. И се видим следващия път. Надявам се да ви хареса. Казвайте чао, защото миришите на цитоплазма. Чао, бе. И добре, хора, чао.